Să vă mulțumim.
E cugino della nostra cara sorrisi. E va per il padre a Valgari.
E viene non per la prima volta in Bulgaria. Lui si grigi se nacci tende di samotni di zan. Nella sua casa dove ha tenuti a più di 40 bambini. И всички тях. E tutti i bambini. И всички нас. E tutti noi. Всички хора по света. Tutta la gente nel mondo. Искаме да посветим тази вечер. Vogliamo affidare questa sera на Дева Мария. Alla protezione della Madonna. От Назарет. Di Nazaret. Майката на новата евангелизация. La madre della nuova evangelizzazione. И на Свети Леополд. E di San Leopoldo. За да могат да вкусят милостта на Бога. Perché possano sentire la misericordia di Dio. Добре дошли на всички. Benvenuti a tutti. И сега преди да отслушаем светите тайни, да признаем Творец. Изповядвам пред всемогъщия Бог и пред вас, Царя Исус Христе, че имам посъгрешение с Христе, което ме дава на очищение. Моля на нам, моля на нам, моля на него права на нам, за това моя служение на Мария с всяко предело, свещаване и свещи това на Царя Исус Христе, Четири одеянията на апостолите. В тези дни, на другия ден, като желаше да знае навярно какво го обвиняват юдеите Павел, хилядникът го освободи от оковите и заповяда да дойдат първосвещениците и целият Римския народ. И доведе долу Павел и го изправи пред тях. Акото зна Павел, че една част от тях са садукеи, а другата фаризеи, извика на Синедрона: Мъже, братя, аз съм фаризей, син на фаризея. За надежда и за възкресение на мъртвите ми съдят. Като каза той това, настана разпра между фаризеи и садукеи. И множеството се раздвои, защото садукеите казват, че няма възкресение, ни ангел, ни дух, а фаризеите признават и едното и другото. Защото ти не ще оставиш душата на хлада и не ще дадеш на твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота. Пълна радост на твоето лице, блаженство е в твоята десница навеки. Maria želoje našim srca da bodo čisti,
за едно ново изливане на Светия Дух. E Maria ci parla con tutta la sua persona così bella. И Мария ни говори много често с нейното присъствие. In questa immagine, in questa statua, il tesoro più bello è quello nascosto, è Gesù nel suo seno. В статуята, която виждаме, има нещо, един много скъпоценен дар. Исус, който се намира в нейната утроба. Allora lei è il tabernacolo di Dio. Дева Мария става дарохранителницата на Бог. E poiché ha concepito per opera dello Spirito Santo, lei è piena di amore di Spirito Santo. И понеже тя зачева под действието на Светия Дух, тя е изпълнена с този Свети Дух. Ma lei è madre e vuole trasmettere questo dono a tutti i suoi figli. Ние знаем, че тя е майка и иска да предаде този дар на нейните чеда. Ma lei è anche regina e porta i segni che è regina. Ние знаем, че Дева Мария е също царица и тя в себе си носи тези символи на царицата. È rappresentata con i colori del cielo, della terra e del mare. Виждаме в статуята, че Дева Мария е представена с цветовете на земята, небето и морето. La veste più lunga che va fino ai piedi ha il colore verde e il colore del mare. Дрехата, по-дългата дреха, с която Дева Мария е облечена, има зелен цвят и това е цветът на морето. Una veste più corta intorno alla vita è il colore della terra. Това, което е на нейния кръст, е цветът на земята. Mentre il mantello ha il colore del cielo, l'azzurro. И това, с която своето Дева Мария е облечена, нейната мантия е синьото, цвета на небето. Intorno ai capelli vi sono 12 stelle, simbolo degli apostoli. В косите може да се съзерцаваме 12-те звезди. E vuol dire che lei porta la pienezza della Chiesa. И гледайки Дева Мария, можем да виждам, да видим, че тя носи пълнотата на църквата. La Chiesa e Maria, come dice Sant'Ambrogio, si rispecchia. Църквата, както каза Свети Амброзий, в Мария се вижда много ясно. Lei vuole visitare tutti i popoli della terra, soprattutto quelli che sono più in pericolo. Дева Мария иска да посети всички народи на земята, по целия свят и преди всичко тези, които са в опасност. Ecco perché vuole visitare tutta l'Europa. Ето защо Дева Мария в този момент иска да посети Европа. Tutti i popoli sono suoi figli. Всички народи са нейни чада. A Fatima aveva detto che Dio vuole stabilire nel mondo la devozione al suo cuore immacolato. В приявлението си в Фатима Дева Мария казва, че трябва да се посветим на нейното непорочно сърце. Qui in questa chiesa si adora il cuore divino di Gesù. Нашата църква, както знаем, е посветена на пресветлото сърце Исусо. Ma il cuore di Gesù è stato formato da lei, la madre di Gesù. Сърцето обаче на Исус е било формирано точно от нея, от майката на Исус. E come madre ha Gesù dato il cuore, il sangue, gli occhi, il modo di parlare. И като майка тя дава на Исус сърце, тяло и начин, по чулото е да говори, по чулото е да най-откровените неща. Quando Gesù bambino, che è Dio, era dentro il suo grembo, noi potevamo adorare Dio in lei. Когато Исус все още не роден, можехме, беше в нейната утроба, ние можехме да обожаваме Бог, който живееше в нея. Ma tu conosci bene i confini tra il sangue di un bambino e il sangue della madre. Познаваме ли, можем ли да кажем къде е границата на майчината кръв и кръвта на едно дете, на бебето, което е нея? Questo già è un segno di quello che è la bellezza della Chiesa. Quando noi riceviamo l'Eucaristia, diventiamo come Maria. Това е един много силен символ.
символ на църквата, защото когато ние приемаме причастието, ставаме като Мария. Ecco perché Gesù dice chi fa la volontà del Padre mio è mio fratello, sorella e madre. Ето защо Исус казва, който изпълнява Божия волята на моя отец е за мен сестра, майка и баща. Ma perché Maria è venuta proprio qui in mezzo a noi? Защо Мария обаче дойде между нас? È un segno perché il volto di Maria c'è già in tutte le chiese. Това е нещо много важно, защото знаем, че във всяка една църква Мария присъства. Ma lei con queste visite vuole raccogliere l'amore che è dentro i nostri cuori. Но с тези свои посещения Дева Мария иска да им подари любовта на нашите сърца. E allora chiede la consacrazione al suo cuore immacolato. И затова в този момент Дева Мария иска да посветим нашите сърца на нейното непорочно сърце. Lei è piena di grazia, così l'Arcangelo la saluta, rallegrati o piena di grazia. Тя е пълна с благодат и това го знаем в момента, когато ангелът я поздравява, радвай се пълна с благодат. Ma questa pienezza di grazia non è solo per lei, è tanto piena che vuol dare la grazia, comunicarla a tutti noi. Тази благодат обаче Дева Мария не иска да я запази за себе си. Тя иска да я дари на всеки един от нас. Avete visto una volta una fontana che porta l'acqua, poi da quello zampillo l'acqua va su tutto il giardino. Ние сме виждали много често кладенец, който е изпълнен с вода и от този кладенец се може да се напълни цялата градина, да се горе цялата градина. Ma come fare una bella consacrazione a Maria? E Dio ci ha fatto diventare santi nel battesimo. Това посвещаване ще ни направи наистина светци. И ние знаем, че сме светци точно в момента, когато нашите родители са ни кръстили. E attraverso questa vicinanza al suo cuore immacolato, noi rinnoviamo le promesse del Santo Battesimo. И когато ние се посвещаваме на нейното непорочно сърце, подновяваме нашите кръщелни обещания. Ma ci domandiamo, dove è scritto nel Vangelo, nei passi di San Paolo, la consacrazione alla Madonna? Dove è scritta? И сега нека помислим точно къде в Евангелието е написано това посвещаване на Дева Мария. Perché la base della verità del Vangelo è Gesù. Защото основата на всяка истина е Евангелието и в Евангелието Исус. Сан Павло скрива, quando venne la pienezza del tempo, Dio mandò suo figlio nato da donna. Свети Павел пише, когато се изпълниха времената, Бог изпрати своя син, роден от жена. Poi continua dicendo, perché noi potessimo avere l'adozione a figli. И след това продължава казвайки, за да можем ние да бъдем нейни деца. Allora Dio ha scelto questa donna potersi dare l'adozione a essere figli di Dio. Бог избра тази жена, за да бъдем ние готови да станем нейни деца. Ma c'è un altro brano ancora più importante, quello di quando Gesù muore in croce. Има обаче един много по-силен момент в Евангелието и той е този, когато Исус умира на кръста. Allora comprendiamo che la consacrazione alla Madonna è dentro lo stesso mistero pasquale. И тогава трябва да разберем, че нашето отнасяне на нашите сърца на Дева Мария е в центъра на пасхалната тайна. Gesù sta morendo e dice, Donna, ecco tuo figlio. Исус умира и казва, Жено, ето сина ти. E dice al discepolo, Figlio, ecco tuo figlio. И казва на апостол, който е бил от кръста, ето майка ти. Queste sono le parole di Gesù, il suo testamento, le cose più importanti. Това е желанието, което Исус заведе, което Исус оставя на всеки един от нас. Ето твоята майка. Se tu vuoi essere discepolo
dice ad amare. Ако ти искаш да станеш ученик на Исус, трябва да се поднесеш на Неговата майка. И Папа, и Магистерио ти insegna così, и Санти dicono la stessa cosa. Папите и светците казват същото. Ако ние искаме да следваме Исус, трябва да станем чедак на Дева Мария. Quando Papa Francesco ritorna a Roma dopo i suoi viaggi internazionali, va sempre nella chiesa della Madonna a Roma. Всеки път, когато Папа Франциско се връща от неговите апостолически пътувания, се връща при църквата на Дева Мария Маджоре в Рим. Sì, può dare un segno che bisogna sempre ringraziare lei per giungere poi al cuore di Gesù. И с неговите посещения в църквата на Дева Мария, той ни казва, че за да достигнем до Исус, трябва да минем през нейното сърце. 2017 година се навършват 100 години, както Дева Мария се явява в Фатима. И когато Павло VI celebrava il 50° di questo evento delle apparizioni, disse: dovete consacrarvi al cuore immacolato di Maria. И Павел VI в своето обращение казва за всички нас: ние трябва да се посветите на нейното непорочно сърце. И ha scritto un'esortazione intitolata Signo Umano, vuol dire un grande segno è apparso nel cielo. И пише неговото апостолическо послание Signo Umano, един голям знак, който се е появил на небето. Mentre l'Europa sta allontanandosi da Dio, докато Европа се отвръща срещу Исус, la Madre di Dio e Madre nostra vuole proteggere i suoi figli. Дева Мария точно сега иска да покровителства своите деца. L'Europa ha bisogno di una madre, la Madre di Gesù e la Madre nostra. Европа в този момент има нужда от една майка, майката на Исус и нашата майка. Ecco, allora viene a chiedere la consacrazione dei nostri singoli И Дева Мария в този момент иска нашите сърца, сърцето на всеки един от нас. Ma vuole anche la consacrazione dei popoli interi, di ogni nazione. Дева Мария иска посвещаването на народите. Certo, vi è una grande crisi in Europa, ma soprattutto vi è una crisi spirituale, una crisi dei cristiani, e Maria vuole i cristiani, i suoi figli vicino a Gesù. Знаем, че в този момент Европа живее една много тежка и силна криза, но преди всичко това е кризата на християните, затова Дева Мария иска християните да се върнат отново към нея, към нейния син. Però dobbiamo ormai riassumere tutto dicendo: vuoi amare Gesù moltissimo, non c'è altra maniera migliore che amarlo con il cuore stesso di Maria. И преди да приключа, искам да ви кажа още нещо. Ако искаш ти да обичаш наистина Исус, обичай го със сърцето на Мария. Questa è la via dell'amore e la via dello Spirito Santo. Това е пътят на любовта и пътят на Светия Дух. Allora ci sarà una grande effusione di amore su tutta la terra e potremo stare vicino a Gesù con un grande amore che si chiama lo Spirito Santo. И по този начин ние ще отворим нашите сърца на любовта и тази истинска любов, която се нарича Светия Дух. Ecco, questa è la verità che si vuole trasmettere la Madonna e con questo pensiero noi celebriamo l'Eucaristia. Tá, se pensando.